Все още автомобилните производители се опитват да забъркат рецепта, която да предостави на клиентите им един универсален автомобил, който да може всичко. Да е бърз и пъргав, да притежава пространство поне за едно семейство с прилежащия багаж. Същия този автомобил трябва да има и леки офроуд характеристики в случай, че решите да правите преход извън пътя, да бъде икономичен, ако пък е на достъпна цена. Само че такъв автомобил все още не съществува. Шкода правят смел опит в тази посока с тяхното SUV в среден клас и днес ще ви запозная с Шкода Кодиак, поредният автомобил от платформата на Казам, мястото, където може да закупите кола онлайн. Какво е специалното на автомобилите в Казам? Специалното е, че те са със своята история. В смисъл, дори да има нещо по автомобила, то ще бъде описано и вие ще можете да се запознаете с него. Освен това, всички автомобили там са минали 100-точкова проверка в ДЕКРА. Всеки един от автомобилите идва с гаранция, включително може да го поръчате с удължена гаранция. Може да не го купувате, може да го наемете за определен период, след което да върнете автомобила. Всички тези неща с техните предимства може да откриете на Казам, така че посетете линкът долу в описанието още сега. За съжаление, уважаеми зрители, стигнахме до етап от развитието на модерният автомобил, в който ние като потребители все по-трудно и по-трудно можем да открием кола, която е с прилично съотношение цена спрямо качество. Почти всички автомобили в наши дни са по-скоро скъпи за това, което предлагат. И голяма заслуга за това имаме самите ние като потребители, защото искаме по-екстравагантен екстериор, искаме повече възможности от автомобила, повече екстри, по-качествен интериор и всичко това идва на съответната цена. Ето защо година след година ниският ценови праг се повишава и евтини автомобили вече няма. Едно време се радвах на корейските производители като Kia, Hyundai, защото докато опипваха почвата, те създаваха интересни автомобили на сносни цени. В наши дни трябва да ви кажа, че корейските еквиваленти на Шкода Кодиак, който виждате в това видео, всъщност са по-скъпи от самата Шкода Кодиак. Затова се радвам, че днес мога да ви представя този автомобил, защото в него откривам това, което аз търся в автомобилите, а именно смисъл на колкото се може по-достъпна цена. Шкода Кодиак все още е в първото си поколение. Произвежда се от 2017 година до наши дни, а в края на 2023 се очаква да видим наследникът, второто поколение. Междувременно автомобила претърпя лек фейслифт, леко обновяване през 2021 година, като нещата по-скоро бяха ориентирани към по-добрия въздушен коефициент. Имаме промени в капак, брони, фарове, решетки, стопове, като визията става малко по-агресивна. Това, което виждате тук, е модел преди фейслифта с дата на производство през 2018 година. Какво ни предлага като екстериор Шкода Кодиак? На първо място не предлага изключително разточителни габарити, т.е. с автомобила може да се маневрира достатъчно добре в градска среда, без да ви затруднява при ежедневни маневри, като паркиране и така нататък. Но, въпреки това, вътрешното пространство е на доста високо ниво, включително модела се предлага с 5 и с 7 места. Дължината е 4,70 м. Джантите, с които се предлага автомобила преди фейслифта, са от 17 до 19 инча. След фейслифта имаме до размер 20 инчови джанти при топ изпълнението RS. Опциите за фаровете преди фейслифта са те да бъдат с LED дневни светлини, включително фарът може да е изцяло LED с функция за адаптиране на пътя. Такива фарове имаме в този автомобил до мен. След фейслифта се появява възможност фаровете да бъдат изцяло LED матрични. Що се касае до стоповете, стоповете са доста красиви, бих казал, с 3D структура, изпъкнали са, освен това дизайнът наподобява такъв на кристал. Това нещо се забелязва и при по-малките братя на Шкода Кодиак, говоря за Карок и за Камик. При стоповете, дори от най-ниското ниво на оборудване, имате LED елемент в тях. Тук друго нещо ми прави впечатление, а то е предния парктроник, който се среща сравнително рядко при Кодиак. По принцип сте само с заден парктроник, но този автомобил очевидно е добре зареден. Освен LED фаровете имаме преден заден парктроник, включително камера за заден ход, която се активира с вкарването на лоста на задна предавка, и имаме други подобрения, за които ще ви разкажа, когато влезем в интериора. По профила впечатление правят няколко неща, като например тази раменна линия, която тръгва от отвора на капака, продължава върху дръжките на вратите, върху стоповете, прави обратен завой, леко изпъкнало на задницата и стига до другата страна на предния капак. Освен тази раменна линия, която служи за заигравка с светлосенките, надолу имаме друг изпъкнал елемент, който обаче служи за предпазване на автомобила. Това са ето тези буфери,
включително имаме предпазен елемент по арките на калниците. Задната врата е изключително дълга, поне така ми изглежда на фона на предната. И това, предполагам, се дължи на това, че когато имаме трети ред седалки в този автомобил, достъпът до тях трябва да бъде улеснен. Прозорците са големи, в достатъчна дължина, за да няма слепи петна и мъртви точки. Страничната колона отзад е, бих казал, сравнително тясна, така че би трябвало лесно да паркирате този автомобил. Разбира се, имате и достатъчно помощници в това отношение. Сега е време да влезем в интериора, за да видим за какво става въпрос. Най-важните неща, които трябва да имате предвид по интериора на този автомобил са цялостното усещане. Възприятието от интериора е приятно. Не е скучно, така както може би очаквате от продукт на Volkswagen. Виждам висок капак, високи калници. Усещам се така, сякаш шофирам малък камион и може би точно такова трябва да е усещането, когато имаме SUV. Позицията на седене мога да наглася идеално благодарение на регулиращия се по височина и дълбочина волан. Включително седалката има достатъчен диапазон на движение напред, назад, нагоре, надолу. Имаме реглаж на ломбалната опора. В нашия случай с лостова система, но има вариант седалките да бъдат с електрически контроли, включително с памет. Може да имат подгрев, обдухване. В нашия случай салона е полукожен, полутекстилен с интересни орнаментни шевове. Средата, структурата е ромбоидна, също допринася за цялостното излъчване на интериора, но вариантите на седалки може да бъдат в различни цветови комбинации, включително да бъдат комбинация кожа алкантара или изцяло кожа. В по-ниските нива на оборудване кожата е изкуствена. 8-инчов диагонал на нашата мултимедийна система, тъчскрин с повече тъч функции, отколкото 6,5-инчовата. Отдолу всичко се чете нормално, с изключение на едно нещо и това е контрола на климатичната система. Имаме отделен бутон меню, от който изнасяме допълнителни функции на самия дисплей за управление на климата в автомобила. В горната част на таблото имаме меки материали, в горната част на вратите също, но колкото по-надолу се слиза, толкова по-твърда става пластмасата. Нещо друго, което ми направи впечатление е, че този автомобил, който показвам в това видео, е на приблизително 160 000 км, а дръжката на вратата издава доста шумове, когато е стисна и усуча. Това нещо ми се случва за първи път в автомобил на Шкода, между другото, което е интересно. Назад дръжката е с мек материал, което е хубаво, защото често облягаме лаките си там. Ел стъкла, ел огледала, всякакви варианти за свързване на мобилния телефон с мултимедията, Android Auto, Apple CarPlay, MirrorLink. Също мен имам скоростомер, оборотомер и в средата един малък борд компютър. По-нататък тези прибори, които са аналогови, може да станат дигитални с цялостен дисплей. А по отношение на местата за принадлежности, този автомобил се представя изключително добре с широките си джобове, голямата жабка. Включително тук виждам някои неща, които са от Clever серията на Шкода. Имам кошче в самия джоб на вратата. Отстрани на самата врата имам дупка, в която влиза чадър. Това също е сред Clever функциите. На самите врати, на ръбовете имаме пластмасови, т.е. по-скоро гумени предпазители, които когато отваряме вратата изкачат и застават по периферията на вратата, за да може да не ударим съседен автомобил и да нанесем щети. Това са неща, които според мен трябва да се вкарат серийно в автомобилите. Пространството в салона отзад на задната седалка е впечатляващо. Седалката е достатъчно широка, за да седнат трима с нормално телосложение, без да си пречат особено. Аз съм висок 1,90 90 кг приблизително и имам достатъчно пространство за главата. Таванът е достатъчно висок за колената, за стъпалата, стелката е широка. Дори този, който стои по средата, ще може да разположи краката си от двете страни на тунелът, който минава през средата. Дори да седна тук, където седалката ще ме изнесе нагоре, отново не опирам в тавана, което е похвално. Такъв тест правих и при най-малкия кросовър на Шкода, Шкода Камик. Там отново седнах по средата на задната седалка и очудващо не опирах в тавана. По средата имаме подлакътник, който е достатъчно широк, за да може двама души да разположат ръцете си нормално, с 3 поставки за чаши. Тук имаме една специална добавка на гърбовете на седалките. Разполагаме с тези пикник масички с още една поставка за чаша отстрани, която се изнася и между другото са достатъчно стабилни, ми изглеждат. По отношение на седалките, отзад имаме Isofix система на лявото и дясното място. Самите седалки падат напред в съотношение 70 на 30, доколкото виждам. Дърпам ремъка и трябва да притиснете седалката, за да я фиксирате надолу. Получава се почти идеално равен пот от багажното отделение към салона прехода.
Това, което забелязваме, че липсва опционалната трета зона за контрол на климатика на задния ред седалки. Долу имаме 12 волтов порт на гърба на подлакътника. Включително имаме штори в вратите. Този автомобил е доста добро предложение за семейен автомобил предвид пространството и възможностите, които предлага. Товарният отсек на тази Шкода също не оставя място за критики. Разполагате с достатъчно джобове, куки за захващане, включително 12 волтов порт за ток и лампа, която всъщност е мобилна и може да откачите, използвайки я за фенерче. Пространството е огромно. При 7-местният вариант, дори с всички изправени седалки, остава място за багаж, колкото в багажника на малък автомобил. Но трябва да имате предвид, че вариантът на Kodiaq с 5 места предлага с 15% по-голямо място за товарене от 7-местната разновидност. Ако свалите седалките на задните редове, обемът нараства до обширните 2065 литра. При представянето на автомобили в Казам обръщаме внимание на оборудването и моторизацията на конкретната бройка. В този случай двигателят е един от най-предпочитаните, защото попада в златната среда по отношение на динамика и разход на гориво. Става дума за 2-литровия TDI с 150 конски сили. Заводското обозначение на този мотор е EA288 и ако се интересувате по-подробно от него, може да гледате видеото ни за Шкода Octavia Scout, където обърнахме внимание на някои по-характерни слабости на конкретния двигател. По-малките моторизации се предлагат с предно предаване и ръчна скоростна кутия. С нарастването на цената и мощността на двигателя се появява възможността да имате задвижване на всички колела и автоматичната 7-степенна DSG кутия. При мострения автомобил от видеото е налична както автоматичната DSG кутия, така и задвижването на всички колела. Благодарение на умната работа на Haldex съединителя, задвижването на 4-те колела се активира единствено при по-сериозни натоварвания и загуба на сцепление. Тогава, мигновенно, към задният мост се изпраща до 50% от тягата на двигателя. През останалото време, с оглед на икономията на гориво, се движите само на предно предаване, като нормален автомобил. Kodiaq е приятен за шофиране и изненадва с това, че не се накланя в завоите, а предоставя сигурност дори при по-активно шофиране. И всичко това се случва с нормалното окачване, тъй като има опция за адаптивен контрол на шасито. Адаптивният контрол на шасито съдържа електронно контролирани амортисьори с вариращо съпротивление на демпферирането спрямо пътните условия и поведението на шофьора. Водачът може да избира между комфортен, нормален и спортен режим на пътуване. Воланът е с електронно подпомагане и режимите влияят в определена степен на усещането и от него. Максималният просвет на тази Шкода е 19 см, затова избягвайте по-сериозни приключения извън пътя, за да не понесете щети по дъното на автомобила. Колата дори стандартно е заредена с множество асистенти за движение и безопасност, като включително Euro NCAP и присъжда 5 звезди в тестовете за безопасност. Цялостният пакет в този автомобил е много сполучлив и си струва да насочите вниманието си към него. Това беше всичко от мен за този епизод и този средноразмерен SUV от Шкода, който всъщност предлага изключително вътрешно и багажно пространство. Ако искате да закупите автомобила от видеото, може да го направите веднага през платформата на Казам. Линк към нея ще откриете в описанието. А ако това не е вашият автомобил, може да разгледате останалите обяви. Те се обновяват периодично, но не са изключително много, защото все пак се прави селекция на определени автомобили. Харесайте видеото преди да си тръгнете, абонирайте се за канала на Казам и очаквайте следващите видеоклипове. Аз съм Иван Нанков. Чао, чао!